Кметът на София Йорданка Фандъкова ще представи първия тестови хибриден автобус, който ще се движи в столичния градски транспорт. Хибридният автобус ще бъде пуснат в движение по маршрута на линия трамвай 10 тестово. Автобусът ще се задвижи от електродвигател, отговарящ на стандарт Евро 6. Като мярка срещу мръсния въздух, плановете на столична община са да замени около 200 от старите замърсяващи автобуси с екологични. Представянето е на моста пред националния стадион Васил Левски в столицата.